big platinum the way. И сега ще играем CS06. Ето ще играем болост. Ето, знаете, че няма сигнал много, защото съм го забрал, защото винаги забрам. Ето, паузирайте, запишете си го, не знам. От CS там фон или какво беше там, дойде фон. Там ще го намерите, това е първия сервер, да ви кажа. И да, клипа да ви хареса. Така, сега да спрем това. Звука много ще ми свине. Ето виждате. Сега го нагасна да е малко по-така. Да се чувам добре. Да се чува добре. Така, аз го чувам хубаво. Нали, аз хубаво го чувам. Искам да кажа просто, нарочно съм си намалил звука. За каквото не искам, как да ви кажа, не искам да такова, да се чуя толкова, еба тишината, да, тоже излизането на еба информация. И да, видяхте, сега ще напрасна тя террористи. Аре беше! И да, се чувам добре. Сняг! Да, той официално ще му удари. Гръб, момчета, гръб! Ми казвам на тях, що са тъпи. Види! Моят са мозли, хора, моят са мозли. И те им направо намалих всичко до края, защото на клиповете ми толкова силно се чува, че... Добре, бе, те ще ми минават супер начин. Пак сме 4 ще минават супер, чакай малко. Вижда го пише. Яр бота, бе, добре. Shift, бе, така, Аз правя като на терорист, гръб правя пати нещастния сървър. И хора направо не знам какво да правя сега. Пак да ви изгледам по сървър. Ще гледат на приятели, ако има още някой. Има друг път. Думата. И сега играете за фън, просто искам за фън си играя просто. Две време. Рап. И дано пак да ви казвам да се чуем и да. Плъм. Давам кой? Искам писа. Айде! Аз само пъл никак не съм добър от цял казвам. Собствено. Двата... Измием. И не можах на това. Добре, обихме. И сега се кефем. Кучето му лай, не знам за какво. Каква шава нещо? Каква била шава на динамик? Той не го видях. Двете страни ми минават и те много минават. Ето този... Чак той не видя. Ето, направо. Забыл.
Darmi gota. Dalej to na polniasku. Mediatori. To je napravno. Danas groma prve kakve! Dati crveno! Da, padnja božja gnoznova. Bači buku kako. Pola te sa bači, trči, ti vraćam. Направо... от нас само това. Да, приподняваме до касата сега играя малко. И ще направя някакъв клип, който е нарязан с яки моменти. Тук, нали, младите. Так, нам драбно. Идем. Ах ты, опа. Тупые, не убийте. Кублечика заспали. Направо убих! Кто создал? Точно мене! 4 от 4. Я сама шагая на ВП просто. То на който тя ничего не изпишем вообще. Не слабам за ВП. Да, наша загуби с ножка бахти умно. Вон така да видим. Ого, има. Да. Ого! Да, откраднаха ми мишета! Аре, бе, така ми лад, бе! Ето ми бачка. Да. Dale, аз ако ми видям, ще да пове. А ти часа руснаци. Парижки слова, добре. Абе, но малко това чешка му се измирва. За какво така лагото под цигански сервер? То един беше клет на купчето му дай гото. Мазно. Но да. Той го забелязам. Пресела нищо! Бачи гейшата!
Воза, добре. Ето. Да, бе, 23 що? Откривам човека ще го убият може. Да, това се беше нормално. И да, още една игра ще изигра и това ще бъде от мен. Или още един рунт искам да кажа. Така. Оп, един. Да, това беше от мен, хора. Моля, абонирайте се, харесайте клипа и да, това беше от мен. Чао, до следващия път. Ще има още такива епизоди на така разцъкване ще го напиша, защото ние само играхме малко дост. Да, това беше от мен. Моля, харесайте клипа, абонирайте се, да, това беше от мен. Чао, до следващия път.